Аз съм мистер Вое или Хик 333333. Днес ще направим моята първа поредица на играта FIFA 2007 менеджер мод. И инсталирах си BG Buffalo Patch за играта, за да мога да играя с българските отбори, с А група. И после, след тази поредица ще направи Премьер Лига, геймплей с Премьер Лига. И сега започваме нов менеджер мод. Да, няма лето стигане. Ще изберем да е Христо Тучков, който може би да влиза в затвора. Така чух. Така. Съм българин, хора. Българин е англичанин. Ще играя с джойстик. Може би да ми е малко по-трудно. Или не толкова. Къде тази България е? ABC. Най-сетне намерихме ба. Ще работим с долари, да, на 1 януари съм роден. Ето е България. ТСК. Само ТСК. Your Academy, скаути, добре дошли. Добре сме заварили. Вивател. БТК. Аз съм на БТК. Вива Коме сега рем. Но ние сме Вивател. Като са си и без това. Първият ни матч е ЦСК Родопа. Next матч. Така. Ще играем ЦСК. И да почваме. За всичките се кари, не мога да играя много. За всички хора. Не мога да играя много FIFA. В смисъл, играл съм, но съм позабрал малко как се играе и пък и играя с джойстик. Малко по-трудно за мен. Не точно по-трудно, но както и да е. Много по-удобно е. Сега. Така, аз съм червените, Родопа са зелените, зелено-белите. И да почваме. Много няма лък, като гледам няма. Както казах, не съм много добър в FIFA-та. Играя аматьорско. Но... Ето. Ето какъв гол ще да ми вкарат. Се надявам да стана по-добър в FIFA-та. Надявам се да стана по-добър. Ето. Това е проблема в играта. Просто... кафа. Що го направих изобщо? Бърках кошчетата за бягане. Вой, но това било
О, боже мой! Това било в полето на... О, какъв гол! Ето това е, хора, те се каса да best! BTV! Това мога, позвай нещо. Това е, те се каса да best! Те се када best! 12-та минута, гол! ЦСКА вкарва първия си гол в мача на първата си среща срещу Родопа. Ще е първа срещу Родопа, не знам, но... Това е първата среща от цялата игра. Тук що си изтеглях FIFA. За първи път. Аз пък за първи път. Играл съм преди точно тази, но за първи път играя с BG Patch, сега го видях. Прииска ми се да играя с българско първенство. И си инсталирах BG Patch. Buffalo. Patch. Кой подаваш? Хора, тази FIFA ме изумява. Ето. Аз ли правя грешка? 100% аз правя грешка. Ето. И още едно нещо, слаб съм в защитата. Ето, това може да бъде гол. Един път помня, че ми вкарах гол. Като ми засекна играта. В смисъл, ми лагна или спекна, или както ги го наричат там. Сега се опитвам да се центрирам. Или пък не. Направо ще вкарам гол. Няма стане този гол. Добре. Що не застопата, не мога да разбера. Това се какво беше? Може да вкарам гол, но... Първо какво се... това е копчето за пас, значи. Пас. Шут. Омага. Това беше някакъв аматьорски шут. 43-та минута, но... да запазя така резултата или да вкарам още един гол. Пак бъркам копчетата. Има някакъв мод. Бе, къде сте, бе? Къде сте, бе? Къде отивате, бе? Що стоите в нашото поле? Омага! What the fuck? Така! Оне! Не! Спокой се. Еврофутбол. Този пач е страхотен. Препоръчвам да си го изтеглите. Има го за мунда. Първото по време свърши. 1-0 за ЦСКА. Здравейте, и това е второто по време на матча ЦСКА Берое. Родопо. И както пише там, до EA Sports икона, емблемата, 13-та минута вкара гол за ЦСКА. И да почваме. Второ по време на Родопо не се направи смяната, или мисля, че трябва.
Sorry for party rocking. Сейчас би се навезла. Виж това. Нещо се фърли и падна. Този е някакъв смешен. И всички ме зуби. О, това е фал. Ужас от картон за Кондев. Един фал. Оф. Беше истински, може да му направи травма. И пак фал. Хубаво, че аз спипнах топката. Ооо. Не твърде силен шут. Не. И ще се бутаме да вкарам. Боже мой, как... Просто... неописуемо. Не. Не. Какво? Ох, помислях, че беше. Това пък какво беше, бе? И сега, да, както естествено, топката рикошира в другия. Ето пак ще застане. Какво си мисля, че правя войни? Какво е вратаря, как беше влезъл в вратата? Затова му е работа. Така се прави. Ей, защо не ударих аз глава? Бягай! Центриране. И добре, бе. Не. Оф. Как може да съм толкова спост? Аре! Омага! Това беше... Омага. Назаде! Всички назаде! Назаде! Вече ще ми вкара долу. Не може ми. Както казах, вкараме го. Стига, бе! Като видях тук центъра. Когато бях малък, играх FIFA 2002. И Зинедин Зидан игра с Реал Мадрид. Не помня, Реал Мадрид ли беше? Зинедин Зидан. В Реал Мадрид ли беше? Къде беше? И вкараха ми гол. Бях се ядосал. И тъмън подавам от като ми вкарах гол. Шут и гол от центъра. Това беше направо перфектен гол, още го помня. Когато играя FIFA, за него се сещам. Кой Варди? Помислях, че друг Варди. Ще кажеш, че играя с някой друг отбор. Не с Родопа. И как не можа да вкарам гол? Поне тъч. Може да има... Къде му е герой? Що спеква? Омага. Един път точно такъв спек ми вкарах гол. Ето. Как може? Ооо. Този вратар е про. Да, мечта да вкараш толкова силна глава.
Къде съм изключил? Сега малко ще ги бягаме. Или пък не. Как може тъкмо като му подавам да си мисли, че може да... Много мъча да не свърши един на един, защото ще ми взема... О, боже! И хора, мача свърши един на един. Да. Това е 10-та минута. Взема центрира малко. Ами да, защото няма фаул. Или може би имаше. Някой път играта грижи. Хора, мача свърши. Ще направо, мача свърши. Ето. Това беше от мен. Мача свърши 1-1. Не много добър матч. Но както и да е първа загуба, в смисъл първо равенство. Да. Колко губим? Губим 232 800. Кое е това? Това е следващия матч с Калевски. Ще го очаквате утре или от други ден, не знам кога. Като ще го кача в YouTube или VBOX. И това беше от мен. Хик 3 шестройки или Мистер Рибое в YouTube. Това беше от мен. Чао, до нови срещи.